Сега ще ти кажа една истина. Ти не си в грешният живот. Просто още го оправдаваш. Оправдаваш умората, оправдаваш липсата на внимание, оправдаваш болката, като казваш: такъв е периодът. Но новият модел не започва, когато издържаш още малко. Започва в момента, в който спираш да се убеждаваш, че това е нормално за теб. Когато спреш да се смаляваш, за да не нарушиш нечий комфорт. Промяната не иска героизъм. Иска честност. И първата й форма е простичка. Да не предаваш себе си. Оттам започва всичко.